Здравейте на всички, мили брати и сестри! Днеска словото, върху което ще говорим, ще продължим от Римляни 6 глава. Предполагам, всеки един от вас има текста, който е пред вас. Нарочно го принтирах, знам, че е на монитора, но ще ви помоля до другата сряда още една проповед ще имаме върху 6 глава. То още 10 няма да стигнат, но моля ви, въз основа на това, което сме говорили, това, което сте чели и когато сте размишлявали, използвайте това. Нарочно съм го принтирал, подчертавайте, задрасквайте, просто да се види, че, както моя професор семинарията казва, си се борил с текста. А не просто каквото такова, ами всъщност си виждал, че има промяна в това нещо. Темата, върху която днес ще говорим, е християнството не е направи си сам. Има и магазини, имаше и вестници, такива списания направи си сам. Нали, идеята каква е? Дава ти се наръчник, казва ти се какво да правиш и оттам нататък ти почваш. Докато се подготвях за тази проповед, се чурих какво заглавие да има и почнах да се моля, кое е най-подходящото в случая и мисля, че това е най-подходящото. Християнството не е направи си сам. Живеем в свят, в който всеки казва, аз имам библиката и както аз се разбирам, така си я живея. Аз имам интернет, аз имам каквото си имате и няма го общността, която Господ е създал. А след малко ще разберем, че в общността става едно специално служение, служение на Словото. Нещо, което е много дълбоко и много силно. До този момент в послание към римляните Павел казва няколко неща. Ние не го разгледахме цялото, но мога да с две изречения да се опитам да обобщя. В началото Павел казва, никой няма право да каже нещо относно себе си, че да се похвали пред Бог. В трета глава буквално казва, че Бог затваря устата на всеки, за да може да се изправиш пред съда и да няма оправдание, да няма нищо. И това е твоето и моето състояние. Грехът ни е развалил, грехът ни е омазал и единственият начин да има помощ, единственият начин да има надежда е ако Бог не се намеси. Защото проблема е духовен. Той е физически, ни страдаме от греха, но проблема е духовен. При нас духовната част е усъкътена от греха. И физическата е усъкътена, но и другата е усъкътена. И Павел стига до момент, в който казва, че всъщност, чрез това, че Бог дава изходен път от нашето окаяно състояние, казва, не само това, но и се хвалим в Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Значи, когато си в греха, затваряш устата, нищо не можеш да кажеш. Нито можеш да се похвалиш, нито нищо. И в момента, в който Бог дойде в живота ти, в момента, в който Божията благост се излее върху тебе, Божията прошка, Божия мир, Божията надежда, тогава, казва Павел, не ти е затворена устата, отворена ти и не само отворена, ти се хвалиш с това, което Бог е направил в твоя и в моя живот. И това ние наричаме благата вест. Когато ние благовестваме на хора, ние казваме, че нещо в нас е станало толкова велико, че аз започвам да се хваля с него. Преди сме се хвалили с, нека си признаем, с глупости. Кой си излъгал, кой си набил, как си, ери, какво си направил и такива неща. Апостол Павел след малко ще каже, хвалили сме с неща, от които сега не е срам, дори да ги говорим. Някаква промяна, нещо невероятно и голямо е станало в нас. Миналия път разисквахме отново същия текст и там наблегнахме на факта, че има група, които са си казвали, щом Бог ме е спасил, значи аз мога да живея както си искам, за да се увеличава неговата благодат. И Павел там използва една фраза, не знаеш ли? Не знаеш ли кой си? Не знаеш ли какво Господ е направил в твоя живот? Не знаеш ли, че благодата, която те спасява, е благодата, която те прави слуга, но на Бога? Не слуга на друго нещо. И там говорихме за това в Стария Завет, където идва времето, където може да трябва да освободиш робът, който ти служи. Но има едно интересно нещо. Но ако робът каже, аз обичам господаря си,
не искам да съм свободен. Искам да остана под неговото ръководство. Спомните ли си как продължи? Нека господаря да го вземе пред целия град, да му сложи ухото на дървото там и с един пирон да удари и това да бъде белега, че той е господар доброволно, че той е слуга доброволно служи на своя господар, защото господаря му е добър и защото го обича. И тогава ние се призовахме да бъдем обществото на пробитото ухо, да бъдем тези, които да има белег в нашия живот, че ние сме Божии и не отзор да не наби, да не ни се случи уроки или такива работи, а защото го обичаме. И това е огромната разлика на цялата Библия. Блага вест. Господ се е показал благ към нас, когато е можел да ни смачка и да ни унищожи. Нека отново да се върнем към стиховете, които ще прочетеме. Ще започнем от стих 14. Може да следвате от текста, от листа. Не са ли пак ли спря да работи? Добре, ами имате листовете. Благодарим на Бог за това нещо. Стих 14. Защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Тогава какво да грешим ли? Защото не сме под закон, а под благодат. Да не бъде. Не знаете ли, че на когото предавате себе си като послушни слуги, слуги сте на онзи, на когото се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда? Благодарение обаче на Бога, че когато бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце на онзи образец на учението, който ви бе предаден, и освободени от греха станахте слуги на правдата. По-човешки говоря поради немощта на вашето естество, защото както предавахте телесните си части за слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззаконие, така сега предайте частите си като слуги на правдата, която докарва святост. Защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Какъв плод имахте тогава от онези неща? Неща, за които сега се срамувате, защото краят им е смърт. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която светнината е вечен живот. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. Тръгни, но? Добре. Не знам дали обърнахте внимание, когато съм учил стихове на Исус, последния стих, 23 стих, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. Аз съм го учил като стих, който да указвам на невярващи. Но тук, в Словото, този стих е даден за окуражение на вярващите, че това, което имат, е невероятно. И като него друго нещо няма. Колко велико е Божието Слово, каква благодат и каква радост можем да намерим в него. Ако можем да обърнем внимание на... Обърнете внимание, 6 глава, как почва и как посредата отново прекъсва. Ще кажеш, че горе-долу темата е най-съща. Тогава какво да кажем ли? Нека останем греха, за да се умножи благодата. Има такива хора. Щом Бог е любов и колкото ми е по-голям греха, толкова е по-голяма благодата. Ми, че нека да си остана по този начин да си живея. Той Бог знае, той ще ме благослови. И после в средата Павел казва, тогава какво да грешим ли, защото не сме под закон, а сме под благодат. Чули сте въз основа на стих 14, защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закона, под благодат. Чували сте момент, когато някой ваш брат или сестра от църквата прави нещо, което не трябва да го прави, принукара по-бързо от обикновеното, и вие му казвате, не дей. Тяхната реакция, чували сте някога да бъде, о, аз не съм под закон, аз съм под благодат. Аз съм го използвал за жалост няколко пъти, но днеска като се задълбах този текст, аз доста така се покайвах, защото
фактът, че аз съм се погребал с Христос и греха ми е измит и сега живея с Христос, не означава, че трябва да бездействам, напротив. Аз от тук нататък започвам един благороден живот. Апостол Павел го нарича един по-превъзходен път. Фактът, че ти и аз сме преселени от царството на тъмнината към царството на светлината, не означава, че ние можем да се носим по течението на Божията благодат и абсолютно по никакъв начин нищо да не правим и, както се казва, да бездействаме. Напротив, казва Словото. Апостол Павел в 12 глава ще каже: моля ви, поради Божиите милости, представете телата си в жертва жива, свята, угодна на Бога като ваше духовно служение. И всъщност какво се оказва? Понеже сме умрели за греха, греха няма да ни владее, понеже не сме под закон, а под благодат, ние имаме радостта, привилегията и силата да отказваме греха да царува над нас. И това е много важно да го осъзнаем. Причината, отново казваме, благодата ни освобождава, за да можем да служим на този, който ни е дал благодата. В този свят ние сме роби. При всички случаи слуги сме или на злото, или на доброто, или на Сатана, или на Бога. Тая идея, която всеки говори за независимост, мили брати и сестри, искам да ви кажа, не съществува такова нещо. Ние от всяко нещо зависим. Зависим дали ще ни пуснат ток, дали ще има вода, дали вкъщи. За всяко нещо ние зависим. И за най-важното нещо, съдбата, вечната съдба на моята душа, отново зависим. Дали ще избереме да живеем с Бог или против Бог, отново зависим. Библията казва, че Божията благодат не ни приспива, а напротив ни събужда за един нов начин на живот, един прекрасен начин на живот, един благословен начин на живот. И апостол Павел точно това иска да каже на хората. Поради факта, че грехът няма да те владее, понеже вече не си роб на греха, а си в благодата, не дей да грешиш. Нали, въпросът, който те си казвали, да греша ли? Щом не съм под закон, аз мога да правя каквото си искам и такива неща. Обаче апостол Павел казва, не, не дей. Защо? Защото си под благодат, а не под закон. И ако се върнем в 5 глава, там той ни обяснява каква е тая благодат, с която Бог ни благославя. Благодатта царува чрез правдата. Когато това нещо го прочетах, аз се покаях. Когато Лаура ми каза, че съм християнин, трябва да карам по-бавно, и аз съм ми казал, аз съм под благодат, не съм под закон. Обаче този текст тук използва много, много смешен пример. Ама знаете за какво говоря? Божията благодат, показана в твоя живот, е специална. Тя работи в живота ти чрез правдата, Божията правда, с цел да ти докара вечен живот. Това е много важно да го осъзнаем, мили брати и сестри. Да, ако чуете някой, който се оправдава, ама нали не съм под закона, съм под благодат, ти веднага можеш да му кажеш, въз основа на Римляни 5:21, че тая благодат е основана на правдата. Тя не е основана, не ти дава, както казваме, лиценз да правиш каквото си искаш. Тя е много специална благодат. Когато си в Христос, ти си променен. Ти не си слуга на греха, слуга на правдата си и на благодата си. И тая благодат е специална. Тя царува чрез правдата, като целта ѝ е да докара вечен живот в тебе и в мене. Отново нека се върнем към стих 14, където казва, защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. И искам да се върнем към този стих за робът. Време, в което робът го освобождаваш, но ако робът изрично каже, обичам господаря си, казва и жена си, и децата си, и това, не желая да изляза свободен, тогава господарят му ще го заведе пред съдиите и като го отведе пред градската порта
или при стълба на градската порта, господарят му ще му промуши ухото с шило и той ще му бъде роб завинаги. Твоята и моята връзка с Бог е основана на Неговата огромна, невероятна любов към нас. Той не ни принуждава на сила да го следваме, а Той ни принуждава чрез любовта си да го възлюбим. В истинската любов, какво казва текста? Няма страх. Защо? Защото когато си възлюбен истински, ти нямаш страх. Ти нямаш притеснение. Господ към тебе и към мене е показал една истинска любов. И ние, като Той е роб, можем да кажем, обичам Господаря си. Искам да остана при Него. Апостол Петър казва, в когото обичате, без да сте го видели, в когото като вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост. И въпросът, може би, който задаваме, горе 14 стих и 15 е, да грешим ли, защото не сме под закон, а под благодат. Нека си признаем, в света, в който живеем, има едно разбиране, че Исус може да ми е спасител, но не може да ми е господар. Благодаря ти, че ме спаси, сега ме остави да правя каквото си искам. И явно това е бил проблема там. Павел казва, ако ти си спасен, ако ти си Божий, тая благодат, тя царува чрез правдата, която ще ти доведе във вечен живот. Трябва да има промяна в живота ти. Тая промяна как става? Когато се подчиняваш на твоя Господ или Господар, е думата Исус Христос. Обаче, много от нас, много ни харесва да слушаме колко Бог ни обича, колко е милостив, колко е благ, колко е кротък към нас, колко. Обаче, когато дойде време да четем думите Му и да постъпваме според думите Му, ние си казваме, много съм заед. Спи ми се. Искам нещо друго да правя. Обаче искаме да ни благослови, нали така? Искаме да ни помогне. Искаме тези неща. И тук не искам да ви бучкам с една игла, да вакарам, сега трябва да четем Словото. Молбата ми към Бог е да работи в сърцето на всеки един от нас, за да се научим да правим това от любов. Понеже Той към нас се е показал превъзходен. В Библията има една истина. Исус винаги е представен като Господ. Господ, думата е Господар. И когато ние решиме поради нашите си плътски желания и страсти да си живеем стария живот, ама да има Божиите благословения, ние казваме, искам те спасител, но не те искам Господар. Не искам да правя това, което ти ми казваш. Не искам да чета Словото ти, не искам да пребъдвам в Словото ти, но ти искам като спасител. Искам да ви кажа, че не може така. Причината е една. Нямаме двама Исусовци. Ако Той ти е спасител, Той ще е Господар. Не може да е само едното. И това е много важно да го осъзнаем. Защото Той е спасител, който те води, обещава ти вечен живот. Благодата, която те е спасила, а не са били някакви шамари да те спука от бой заради греха, който си, благодата е основана, царува чрез правдата, която е назначена да те води към вечен живот. Та когато ние умрем с Христос, водното кръщение, символа, Той е нещо, което не е само във водата става. Той е нещо, което е станало вече в нас. Умряли сме за себе си. Умряли сме за стария човек. И ние сме съвъзкресени с Исус Христос. Следователно, силата да живеем този живот идва от Исус. В Йоанна 10 глава Исус казва, отделени от мене, спомните ли си как продължава, нищо не може да направите.
Много хора казват, нали аз съм спасен, това ми е достатъчно. Всъщност, ако ти не четеш, не пребъдваш, ако не искаш да бъдеш повече с този твой спасител, той не е твой господар. И Исус е много категоричен. Ако аз не съм ти господар, аз не съм ти спасител. И тук идва момента за някои хора, които много обичат да се, да се самонавиват. Аз нали съм спасен, всичко е наред, мога да правя каквото си искам, което в началото е окей, имаш силата да устояваш, обаче с течение на времето, ако ти не постоянстваш в Словото, ако ти не се подчиняваш на този твой господар, който те е спасил, с течение на времето ти като една диета пак надебеляваш с греха. Нали, знаете, една диета, като минеш определена възраст, трябва да я спазваш постоянно. Иначе е ефекта йо-йо. Тъмън отслабнеш, отпуснеш се, защото вече си ослабнал и изведнъж ставаш по-дебел. Така и с греха. Когато човек, който е познал Божията благост, се отпусне и си каже, няма да си ми господар, ще си ми само спасител, и щото си верен спасител, и щото си истинен спасител, и щото си пълен с благодат спасител, и щото си пълен с любов спасител, и постепенно се отпуснеш в този начин на живот, постепенно идва един друг, който ти става господар, и това е Сатана. И проблема на такова поведение е, че след като отпаднеш, връщането е много трудно. Защото всички истини, които биха ти били казани в Словото, ти казваш с фразата, ама аз го знам това. И един вид ставаш имунизиран към Исуса. Нали знаете имунизацията, кога вкарвате са много малка част от болестта, умаломощен вирус, тялото ти го бори, произвежда антитела и вече като дойде истинския вирус, ти вече имаш защита. Някой път, когато ние приемем Исус само за наш Господар, за наш Спасител, а не за наш Господар, не се подчиняваме, не пребъдваме в Словото и в тия неща, без да искаме, ние ставаме имунизирани. И става много трудно след това връщането ни в Господа. А тук говорим и за нещо друго. Тук говорим и за твоето и моето освещение. След като ти си спасен, след като си предал живота си на Бог, Святия Дух започва едно велико дело в тебе, в което те извайва по образа на Исус Христос. Искам да ви покажа, това знаете какво е, нали? На пясъка няма някой, който да не си играл. Това са играчки, които са малко по-изискани от това, което аз съм играл. Аз бях едни обикновени кофички. Знаете, слагате пясък, който е мокър, слагате кофичката отвътре, и след известно време го варите и се получава формата, която имате. Запомнете тая картина. Защото искам да прочетем един стих, който казва, стих 17. Благодарение обаче на Бога, че когато бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце на онзи образец на учение, който ви бе предаден и освободени от греха, станахте слуги на правдата. Една фраза, която е много интересна тук, е формата или образец. Най-доброто определение на български за този образец е една такава форма, която се пълни с пясък в случая или с глина или с каквото и да е. След това ти я слагаш, държиш върху нея, тупаш отстрани след малко и вадиш, се получава това, което формата трябва да представлява. Апостол Павел казва няколко неща като радост за римляните. Благодаря на Бог за тях. Казва първото, и това е страхотно определение за християнството. Благодарение на Бога обаче, че като бяхте слуги на греха, вие се покорихте от сърце. Страхотна фраза. За мен това е най-доброто определение за новия живот в Бога.
Ти си разбрал кой е той, разбрал си какво е направил за тебе и какво е можел да направи за тебе поради голямата си сила и праведност и всичко, което има. И въпреки това, той е решил да ти покаже благодат и ти от сърце се покоряваш на Господа. Обаче, той благодари за нещо друго. Първото е, че се покорили от сърце, но на кое? На онзи образец на учението, който ви бе предаден. Думата тук образец е буквално един кълъп, в който слагаш неща, който прави форми. В случая с кофичките за игра с пясъка. Та каква е идеята? Когато ти повярваш, когато ти се покориш от сърце на Господа, Господ взима един кълъп, който ние наричаме Неговия син, Исус Христос, слагане вътре в този кълъп и започва много нежно да ни натиска, като целта му е една – да бъдем съобразни на Него. И то не става бързо. Ако извадим кофичката изведнъж, какво ставаше? Пада всичко, нали така? Стоиш. Има леко натискане, ама то е нежно, защото Господ работи с благодат в Той и в моя живот и създава един образец на учението, който ни беше предаден. Тук думата е състрадателен залог, който ви беше предаден. Не е нещо, което аз измислям. И тук е момента, където трябва да обърнем внимание, че християнството не е направи си сам. Ей ти Библията, оправи се. Намери си проповедници, които да слушат каквото да таковаш. Не е само това. Това е ти трябва да си в общество на братя и сестри, където Божието Слово се проповядва, защото то има една цел – да те промени. Има за цел да те оформи. Има за цел ти да придобиеш образа на този образец. И разбира се, ние знаем, че това е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Как става това нещо? Текста ни казва, чрез учението, което ви бе предадено. Кое е учението, което бе предадено? Божието Слово. Това е. Което означава в този текст, че Бог прави в нас нещо чрез служението на Неговото Слово и чрез силата на Святия Дух и ни променя. Има образец, в който ние сме вкарани. Има цел ние да бъдем променени. Което означава, че твоя и моя характер няма да изградем въз основа на моите усилия. Има някои хора, които казват, аз съм много упорит, твърдоглав и аз се промена. Ми искам да ви кажа, че това е първата стъпка за падение по отношение на връзката с Бога. Буквално вие казвате, не ми трябва Бог, не ми трябва Неговото Слово, не ми трябва тия работи, аз ще се оправя, защото съм твърд, упорит и над и всички тия думи, които ние можем да кажем. И без да искаме какво правим, християнство направи си сам. Нали имам Библията? Тя ми е достатъчна. Да, но Бог говори за нещо друго. Има нещо, което ти е предадено, нещо, което е външно от тебе. Да, твоята роля е да се покориш. Но се покоряваш на нещо, което започва да те променя в живота ти. Бог го прави в тебе, Бог го прави около тебе и Бог променя твоето естество изцяло в твоя живот. В живота, който живеем. Не знам дали сте обърнали внимание, но имаше едно изследване на една църква, която казва, че в момента живеем в период, където депресията сред християните е най-голяма. И при разучаване разбират, че е най-голяма в църкви, където не се говори за Бога. Проповядва се от словото, но от рода на как да станеш по-добър, как да си по-успешен. Как да бъдеш ти? И в края на краища говориш Божието Слово, но то е за мен, за мен, за мен. Аз да бъда издигнат, аз да бъда издигнат, аз да бъда издигнат в целия си това. А не се говори да
Възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си естество. С душата ти, с силата си, с ума си и с цялото си сърце. И това е проблема на днешното християнство. Как да бъдеш по-силен, как да победиш, как да изискаш, как да имаш това, как да имаш онова. Искам да ви кажа, че този начин на живот не е угоден на Бога. Докато размишлявах върху това проучване, което прочетох, си казах, абе то живота на ангелите е такъв. Те са в Божието присъствие, възлюбили са го с цялото си естество, изобщо не мислят за себе си. Библията така, че те са служебни духове, които се грижат за тези от нас, които ще наследиме спасението. Та те са в това нещо. Апостол Павел, когато говори, че всички са го напускнали, казва за един човек наречен Димас, че той възлюби сегашния свят и ме изостави. Християнството е станало малко себецентрично или егоцентрично. За мен е как да съм по-добре, по-здрав, по-богат, по-голямо влияние, по-да съм успял, по-да имам признание в живота си. И в много църкви темата е аз. Как аз да бъда, аз да бъда, аз да бъда, а не говорим за Божиите качества. Не говорим за това, че Господ чрез Словото си работи в твоето и в моето сърце не да бъда аз по-успял, по-по, а да бъда като Христос. Защото кълъпът на Бог, в който сме вкарани, е единствено Исус Христос. Ние ще бъдем подобни на Него, ни казва Словото. Трудно се говори за греха вече в църквите, трудно се говори за... Защо за Бог да се говори за Неговите качества, за нещата, които правят в нас. За жертвата на Христос се говори как те прави по-добър, по-успешен, по-по-по, но не се говори как това нещо би трябвало да те смири. Как благодата, която те спасява и те освобождава от греха, всъщност те прави слуга на Бога, който те е възпитал. И в момента, в който ние осъзнаем това и паднем на лице, и паднем на колене и започнем да четем Библията, за което ви окоръжавам, особено по 16 глава на Римляни, ще разберем нещо уникално. Че ние сме възлюбени, въпреки че сме били окаяни. На нас ни е показана милост, когато е трябвало да ни бъде показан шамар. Идва едно, аз би го нарекал, свято смирение, в което, както апостол Йоан Кръстител казва, аз трябва да се смалявам, а той трябва да расте. И в този момент ти осъзнаваш, че на тебе ти е дадена най-голямата привилегия да познаеш той, който ти е спасил. И не само това. Днескашният текст казва, че когато се покориш от сърце, той започва да изгражда един образец в тебе по образа на нашия Господ и Спасител Исус Христос. И ти си казваш, определено аз трябва да се смаля. Определено той трябва да расте в себе си. Обикновено, когато си мислим как да съм по-по-най, изпадаме в отчаяние. И когато изпаднем в отчаяние, първото нещо, което правим е, затваряме Библията. И намираме всякакви извинения. Умни, глупави, прекрасни, да не отваряме тая книга. И няма сила в живота. Няма мъдрост в живота. Почваме да правим нещата, връщаме се обратно към стария начин на живот. Второто нещо, когато спреш Библията, след време идва спирането и на общението с Бога. Дори вече не ти са и моли. Или като са молиш, ми някакви такива научени думи използваш, които може да и кажеш и на съседа. Не е това искрено отношение, което имаш с Господа. И третото е, постепенно той е градация, спираш да искаш да се събираш с Божиите хора. Защото ти стават странни, стават ти чужди, защото единственото всъщност, което на обединява е нашия Спасител. Тук сигурно има всички партии, които са в България, привърженици на тях. Има привърженици на изток, на запад, на север, на юг. Но има едно нещо, което ни обединява и то е по-силно от всяка партия, от всяка държава, от всяко нещо. Това е нашия Господ и Спасител Исус Христос. Обаче ние
сме му казали, няма да си ми господар. Аз сам ще си бъда капитан на моя кораб. Ти ще си ми само спасител. Като изпадна в нужда, ти трябва да ми помагаш. А това, че Бог иска да те изгради в образа на Христос, о, какви са тия работи? Това не е толкова важно, толкова интересно за мене. И когато тръгнеш да спреш да гледаш на Бога, да търсиш Бога, след време ти почваш да се оглеждаш към хората. И да търсиш хората, да търсиш одобрението на хората. И какво се получава? Великият аз съм. Ти ставаш центъра на всичко. Обаче след време научаваш, че ти не можеш да тичаш толкова бързо, колкото Клемент. Или не можеш да свириш толкова добре, колкото Страваля. Или не можеш да пееш толкова добре, колкото сестра Ани. И това, което става в твоя живот, понеже ти нямаш надежда извън твоя кръгозор, а твоя кръгозор е много ограничен, Бог е извън картината, изобщо не ти обръща внимание, че Бог иска да работи в тебе и да те направи подобен на Христос, ти изпадаш в отчаяние и депресия. До момента, в който Бог поради голямата си милост ти напомня, че има един по-превъзходен път. И този път е възможен само, когато Той ти е и Спасител, и Господ. И поради голямата ти милост, си милост, ти дава силата да се върнеш обратно. И ти благодариш на Бог за това нещо. И се връщаш обратно и се покоряваш от сърце. Защото си пробвал по твоя начин. Да, знаеш за Бог, ама решил си по твоя начин да пробваш. Искаш го само като спасител, не като господар. И изведнъж ти покориваш се от сърце и изведнъж осъзнаваш, че Господ продължава да работи в онзи образец на учението, който ви бе предаден. И ти казваш, Господи, чрез Словото си промени ме в образа на Исус Христос. И в този момент ти казваш, по-малко от мене, повече от Бог в живота ми. И постепенно отваряш Библията. И там намираш живот. Аз няма да забравя, имаш един човек в църква, който един ден ми звънна и ми каза, трябва да се видим. Отидах да се видим от тях. Той ми каза, аз спирам да ходя на църква. Викам, защо? Какво ти накара това нещо да правиш? Той каза, познаваме ни хора в София, негови родини, които са имали проблем с дадена църква, която е била там. И той се разочарова от всички църкви. Викам, добре, църквите ги остави. Ма твоята връзка с Бог. Чети. Аз идвам да се събираме частно, ако проблема ти е църквата. И няма да забравя думите, които той каза. Всеки път, когато чета Словото, се чувствам превъзходно. Всеки път, когато съм угоден на Бога, успявам. Той беше бизнесмен. И вика, без да лъжа, успявам. Обаче, вика, ме е страх. Викам, от какво те е страх? От това, което ти те кара да се чувстваш по-добре, от това, което ти помага в живота. И викам, той много повече, той носи спасение, той носи свобода. Той каза, страх ме, че ще се променя. Викам, а тя е промяна към по-добро. Той казва, да, ама не искам. И това беше разговора ни, последния разговор, който имах с него. Та е възможно да има човек, който много да харесва, Бог да му е Исус да му е Спасител, но да не му е Господ. Защото Божията цел на твоето спасение е да те промени, да изглеждаш не на пясъчен замък, а на Неговия Син Исус Христос. И това не става с направи си сам християнство. Това става в контекста на църквата, в
контекста на Словото, на четене, на размишляване, на разбиране на Словото и тези неща. Та призива, който имам към всеки един тази вечер, мили брати, сте, другия път ще продължиме. Призива, който имаме, е да изследваме себе си. Да не би Исус да е само наш Спасител, но да не е наш Господар. Ще го видим по отношение на Словото. Четем ли го, така че да знаем какво да правим и как да постъпваме и да го опознаваме повече. Или просто го четеме, защото има доста вдъхновителни думи и речи, които накара да се чувстваме добре. Когато отваряме, ние осъзнаваме ли, че отваряме за среща с Господа? Или пасторът е каза, и ако ме пита, трябва да кажа, че съм чел. Защото в църква не се лъже. Искам да ви окоръжа, мили брати и сестри, прибъдвайте върху Словото. Това е начина, чрез служението на Словото, все още път ще наблегнем на тая част, чрез служението на Словото, Господ работи в Твой и в Моя живот, да приличаме повече и повече на нашия Господ и Спасител. Не е направи си сам. Нашата част е от сърце да се покориме на Господа. Оттам нататък Той започва да работи. Има един стих, който ми е любимия, който казва, че Божиите очи тичат нагоре-надолу по цялата земя и търсят. Знаете ли кой търсят? Онзи или онези, чието сърце е съвършено разположено към Него, за да може да се покаже Той силен и мощен в живота им. Мили братко и сестро, Божиите очи днеска търсят твоето сърце, да се покориш от сърце, за да може да покаже мощта си, за да може да покаже силата си, за да може в тебе да извая образа на Христос. И това е най-превъзходното нещо, което един човек може да иска или да желае. Не е направи си сам християнството. Християнството е аз се смалявам, Бог се увеличава в моя живот.